Предлагаме да завършим с любов. Ма ние и започнахме с любов. Имаме чисто нова рубрика, както се казва, защото това е чисто ново предаване. Да, всичко си е ново. Да. Помолихме красиви и известни българки да ни пратят част от любовните си и сексуални предложения, които получават в социалните мрежи. Живеем в ново време, на известните жени хиляди хора им пишат и им правят всякакви неприлични предложения. Днес ще ви покажем част, това е съвсем истинско, част от личната кореспонденция в интернет на Александра Богданска. Александра получава безброй палови съобщения. Някои са доста кратки и директни. Хубава си. Или снимай си котето. Други са по-романтични и описателни. Ти си много рядка срещана порода жена. Уникална си. Обичам всичко под теб. Ако можех, бих минал всяка твоя част от тялото ти. Всяка гънка, много бавно и нежно, с най-различни методи. Било то с цвете, или перо, или просто ръка, която знае как да докосва. Сигурен съм, че бих накарал тялото ти да настръхне така, както никога до сега. Така, очевидно, не всеки е поет. Тя не знае какво пропуска тази жена. Вижте сега, има някои, които са малко по-директни. Александра, ще ти изям сладката П.А. Сигурно има предвид, ще ти изям сладката П. Ти си уникален простак. Предполагам, че П.А. значи П. Паничка, примерно. Ако се снима с някоя паничка, сладката П.А, сладката паничка. Не, то е с 3 точки, така че трябва да си е... Ето как си стана смешно предаването. Кажи още един път и ще ударим 100 000 гледания. Да, бе. Вижте сега. Продължава. Ще те оближа цялата, бомбон. Ще ти изпапкам дупето. Ти секса, уникално си. Човека продължава, между другото. Той не свършва до тук. Да. Той е свършил няколко пъти, но явно тя го инспирира да свършва още и още. Така, той продължава. Много си за... Ау. Сега, включва се друг. Ах, това палаво езиче, какви ли чудеса прави. И яката задница и някакви несвързани емотикони. Виждате, сигурно му е заета едната ръка и само с едната чайчето, ако е десничар. Така, няма значение. Моля ви, не оставайте с впечатлението, че всички мъже пишат на Алекс Богданска само за секс. Ето, например, един пише съвсем невинно. Искам да те попитам за детски стоматолог, няма да изравняваме, стоматолог за дете на 5 годинки. Къде лъжиш, бе, брат? Или пък този, внимавай, че тия черните имат големи маркучи. Човекът я предупреждава. Човек е грижовен. Той е грижовен и я предупреждава за големите цистерни, които мият улиците, да не се спъне в някой маркуч. Да, най-вероятно става дума точно за това, но повечето са си доста недвусмислени. I wanna eat your... Има и други чужденци. I am from Brazil. I would like to know and meet you. Този е възрастен и вече не му е до котата. Има и директни предложения. Започват от 1000 евро, има и за $4000 за цялата седмица, обаче забележете, без секс. Алекс, това те лъжи. Уважаеми зрители, не забравяйте да натиснете камбанката или да изгледате целия клип. Линкът е в описанието. Между другото, ето вижте, сега има един, който за съжаление или за радост не може да го видите без цензура. Бейби, идаш ли? Штрак! И последно, ако закъсаш с мъжете ми и се обади, братко, как очакваш да се обади? Ти дори телефона не си оставил. Това е. Започнахме с Алекс Богданска, но ще имаме и на други известни дами личната кореспонденция. Но те мъжете получават такива неща. Аз, например, покажи какво получавам. Empty space. Да, и аз не получавам нищо, но сигурно Филип Буков най-вероятно получава. Не, най-вероятно и получавам милиони, но моят интернет и социалните мрежи ги трият. Да, разчитат ги като спам. Благодарим ви, че изгледахте това видео. Ако натиснете тук, ще видите целият епизод. Па и аз да ви кажа благодаря, че изгледахте това видео, защото пък ако натиснете там, ще видите следващия брой. В него говорим за хазарт и как църквата трябва да се обедини с футболния съюз.